Здравейте, приятели! На родопската кухня на Мими днес ще ви приготвя една селска баница с спанак. Приготвила съм спанак 500 грама и 300 грама сирене. Приготвила съм и брашно. 250 грама е брашното, което приготвих. Добавям сол, половин чайна лъжичка. Разбърквам солта. Приготвих и един жълтък. Отделяте жълтъка и белтъка. Използвате само жълтък. Един жълтък добавим към брашното и една чашка вода. Добавям вода колкото поеме брашното. Добавям бавничко, започвам да я меся. Ще поръсна малко брашно отгоре, за да не се залепва. Почти съм готова. Поръсвам малко брашно. Сега вече разделям тестото. Разделям горе-долу на око. То е достатъчно тестото да бъде разделено на 3. Ако мислите, че самите топки са големи, можете да ги разделите на 4. По 105 грама са топките. Сега ще притегля и тази съвсем мъничко. 105. И последната, която мисля, че няма да ми трябва, но аз ще си притегля колко грама е тази топка. 96. На мен са ми достатъчно 3 топки, но тази ще използвам за друго. Може да си приготвите вкъщи отделно някаква баница на тиган. Няма да изхвърлите тестото, което е в повечко. Сега това тесто, което приготвих 3 на брой, можете да го завиете с стреч фолио. За да не се залепва на стреч фолиото, ще поръсна малко брашънце. Вода. Сега покривам тестото, оставям да изстине, за да може след това, когато източвам тестото, да ми е по-лесно. И ще продължим след половин час. Започвам да източвам. Значи тавата избирате в зависимост от това колко сантиметра сте източили кората. Това е най-лесният начин да използвате тава. Понякога, когато човек източва, не може толкова по-голяма да източи кората и се налага на по-малка тава. И затова предупреждавам за тези, които още не са източили, въобще нямат опит, ще им е по-трудно, но с времето ще свикнат. Започвате да източвате. След като изчаках половин час, то самото тесто става по-меко. Колкото позволява тестото, можете да си източите. Поръсвате с брашно. Ако има нужда, още поръсвате. Ако ви пречат купите, можете да ги отстраните в страни, за да може цялата маса да
свободна, когато източвате кората, да се улесни източването. Готова съм, достатъчно е толкова. Тя просто много голяма кора се получи. Сега ще сложа върху един чаршаф. Започвам с следващата. Пак по същия начин. Готова съм и с втората кора. Пак ще я сложа в страни. Сега ще продължа и с последната. Готова съм и с последната кора. Сега започвам с баницата. Сега е важно, трябва да се знае, че след като сложила съм тавата върху газовия котлон, добавям олио, за да може да се загрее малко. Когато наложа източената кора да не се залепва в тавата, се слага малко олио, за да може самото олио да се загрее. Можете да сложите малко повече олио, за да не се залепва в тавата. Това е първото нещо, което трябва да се знае. Другото, преди да сте сложили тавата да се загрее, можете да си наложите върху кората, която сте източили, за да можете да прецените коя тава ще използвате. Моята тава, която използвам в момента, е 43 см. Но вие ако сте източили по-малка кора, ще използвате по-малка тава. Сега кората веднага взимам я и започвам лекичко да я налагам. Можете през това време да изключите и печката, за да ви е по-лесно. Спанака бях си я приготвила предварително. Сега поръсвате в първата кора спанак. Можете да си разделите на две части спанака, за да можете колко спанак ще сложите в първата част на кората, да знаете. Тази част от спанака ще я сложа вече после. Сега сиренето, което приготвих, поръсвате. Приготвих и 2 яйца. Да ви покажа, че са 2 яйца. Разбърквам с вилицата. Да
Дали ще бъде равномерно или не, няма никакво значение. Колкото успеете да го разбъркате с вилицата, толкова. След това добавям към яйцата половин чашка кисело мляко. През това време бъркам. Плюс сега добавих цялата чаша, която приготвих, половин чашка реално приготвих. Сега тази смес, яйчена смес, която приготвих, какво правя? Добавяте и малко сол към яйчената смес. И започвате по-малко по този начин да слагате върху спанака. А остатъка ще сложите на следващата кора. Слагам втората кора. Това съм. Сега ще включа и печката на най-ниската степен. Сега ще поръсна малко сирене. Спанак. Пак сирене. И съм готова. Остана яйчената смес. Тази част ще го изхвърля, защото изсъхна. Изрязвам с ножчето. Готова съм. Може малко да увелича топлината. Сега вече остана последната кора. Да я наложа. След като приключих, сега с кръгови движения завъртвате, за да може да се изпече върху печката. Сега ще ви покажа как точно разбирате, за да можете да видите. Дигате с ножчето, се вижда, че вече се изпеква баницата. Ето и в тази страна. По същия начин гледате във всички страни, да няма страна, където да не се изпекла баницата. След като вече погледнете с ножчето, че сте готови, и взимам да я обърна върху дъската. Готова съм. Сега я взимам баницата. Да, сега съм готова. Като прихваняте баницата и взимате дъската. Лекичко надигате към нагоре и тавата. Дърпам в средата и съм готова с баницата. Можете сега съвсем малко да сложите олио. Сега вече слагам върху газовия котлон. Сега изпекох и долната кора. Какво правя? Ще ти сложа масло отгоре. За тези, които обичат масло, може да си сложите така. И съм готова. Изключвам печката. Ако искате да бъде баницата по-изпечена, можете да си я изпечете и още повече. Те изчакат върху печката. Вече си преценявате как точно бихте желали да си я изпечете. Сега изрязвам на парченца
Можете да си приготвите баницата за закуска и може и за обяд. Няма никакво значение. За тези, които обичат така краищници, сега ще ви покажа как се е получило баницата. Обожавам баница, тънка баница. Сега да опитам и баницата как се е получило да ви е вкусно. То като е с масло, спанак и сирене, няма как да не ти се яде такава вкусна баница. Да ви е сладко, приятели, не забравяйте да си оставите вашите коментари и лайкове под видеоклипа ми. Обичам ви всички!